4:42. Маймуната не ще да спи. Цока вече час и малко. Гришо, пей. Сега да видим джуката, ама. Ето. Опитваме се да нахраним Гришта преди да е заспал. Но сега не мога да разбери кое е по-силно, глада или съня. Някакъв в просъница. Яде. Защото пък ако не яви, ще се събуди след 10 минути и после няма да заспи. А сега като се наяде, би трябвало да спи повече време. Че да видим дали мисията ще е успешна. Обясни сега на баби, че той не ти дам да ядеш. Защо не ти дам да ядеш? Как правиш? Така ли правиш? Шамари по дупито? Ох.